Здравейте! Аз съм Николай Михайлов. Може би ме познавате от състезанията Дивото зове и Лозарски пътища. Последните години живея в Стара Загора и почти всеки ден идвам да тичам тук, в парка Язмото. Вече познавам най-красивите пътеки и гледки и искам да ги споделя с вас. Затова и създадохме Zara Trail Run. Ново трейл събитие, което ще се проведе точно тук, в сърцето на Стара Загора. Очаквайте скоро повече. Стара Загора не е само пътеки и природа. Това е един от най-древните градове в Европа с история, която се усеща навсякъде. От римските улици и музеите до съвременната култура, парковете и топлината на хората. Искаме Zara Trail Run да ви покаже и това лице на града. Затова сме ви подготвили не само маршрути, а и изживяване. А Николай Трънков ще направи изживяването още по-интересно. Нещо, което малко старозагорци дори знаят. Слушайте. Намираме се в църквата Свети Теодор Тирон, а зад мен е изобразено кръщението на българския цар Борис I, покръстител. Повечето учени и изследователи вярват, че това се е случило именно тук и от тук започва кръщението на целия български народ и приобщаването му към голямото християнско семейство. Един изключително важен от културна и историческа гледна точка акт. Воден от значимостта и светостта на това място, самия митрополит Методий Кусев влага цялата си сила и енергия в създаване и облагородяване на този парк, който приживе нарича парк Борис I, покръстител.